Ще си бе, то безобразно! Сега ще ви крада малки глупачета тук. Вие имате ли си нещо да пазите? Що са толкова бедни, не мога да ви разбера? Ето и моята база е празна, но какво? Искам от вас да крада. Явно ти малък безобразник, но с нищо. Айде, ще ти метне шмах. Добре. А вие нищо нямате, вие сте бездомни. Календара. Улък. Добре, днес си падна балерина Пепекментина от Тома Сигма. Том Сигма. Къде е Том Сигма? Ще ти дам един Сигма на тебе. Том Сигма да не си там горе. Какво правиш там горе, ей, младежо? Ебе, младеж. Том Сигма, лъпте, искам да... Ей! Ай, някой бъгна. Ето, безобразно. Поне играя стила Бринрод за разлика от баба Гранушка. Ето, пак ме бъгна. Ай, най-сетне. Марвин. Ай, стига! Тавен, бе! Ай, пак ли ме бъгна, бе? Значи ти видя малък бездомник. Не. Не, бе. Моля, този Марвин 67. Добра идея. Ето лев на бзе, той е малък. 38 минутки. Като стане една минутка или две, ще отида на сервера. Тук пак да погледнем. Манголини парачини. Направих си. Сигма Гърл, направих си. Това е тралалита, тралала. Не знам какъв е това чудо. Фраграма and програма. Грама and my dun dun dun. Грама and my dun dun dun. Това е кетчуп and my... Я чакай да видя, защото го имам кетчуп. Този кетчупа и майонезата. Така не го отбрат, ще ми го вън. Кетчуру. Кетчуру. And мустуру. Хусто. Мале, това се направи цяло... има пипи киви. Поне има един легендарен. Стробери фламинджери. Фламинджери сме. Фламинджери сме. Ти се лук базата. Дай да се откъна поне. Стробери или фламинджери? Какво имаш? Майната на Матея, те. Не го иска Матео. Искам си Алагесей. Искам Дудо, но купих златно. Искам обикновено за колекцията. Каквото съм нямала тук го крада. Ама не... Добре. Само обикновени. За втори път искам някой да ме Сиксеван! No way. Кога има Сиксеван? Кога има Сиксеван? Айде, вижте тук блеш. Айде, дай да го слевя. Шлева малко приключе. Как познах, че моята база? За втори път виждам някакъв глупак да има Сиксеван. No way, bro! What is that? Слабере или фламинджери? На. Не го харесвам. Оле, един... този... Ама как ще да...
Не знам какво ще. Много се радвам. Том, къде си? Том Сигмата. Лайнинката. Това е пак ли е? Тома Сигмата къде е? Знаете ли какво? Сега ще им реша спорът. Какво ми пляскаш? Толкова искахте. Сега да се върна. Айде, аз по-добре да летна. Абе, искам да изляза от базата. О, сега тук се телепортирах. Добре. Здравей, ако обичате. Сега. За втори път някой да има Six Seven. Това е голяма новина. Братовцът ми имал Lost Six Seven. Пекалерачес. Аха. Те всеки искат да крадат Six Seven. Де тук се крадат Six Seven, аз ще крада балерина Пепена Лини. Или както и да се казваше. И шматък. Шматък. Аха, шматък. Лекараче са същите бранено. Да крадеш. Само искам да краде. Тик-так са хубаво. Искам тик-так са хубаво. Сега имам. Сега имам 110. Общо. Ли-ли-ла-ла. Ни позволявам да крадете Сиксевен. Амаха, купете си вие ваше, това е на собственика Сиксевен. Ако не прехванеш, ще е по-лошо за теб. И за горкия човек. Манан. Сиксевен. Беги, бикот. Том Сигма. Знаете ли какво? Аз подканала този глупак. Стробери ли фламинджери? Той успя. Мале! Айде, давай купи си и тоя. Купи си фриго камело. Ало, купи си фриго камело. Какво става тук? Те ще се бият той Сиксева не ми е год. И аз към Сиксева, но няма да смеса. Това е на собственика. Собственика си постара да го купи. Или по-скоро може и той да е крадял. Но както и да е. Тотално. Том Сигма, сериозно. Знам ли?
Пълен собственика. I want brain rot. Look at this, Billy's at 6-7. Male. Ciao.